أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес последовател, който участваха в битката Бадр, Асбаб бин Арад разилlahu та'ала анху, за него ще разказвам. Хазрат Хабаб, неговото отношение и племе Бану Саад бин Зайд беше баща му, а Арад бин Джандала беше кратко име Абу Абдулла, някои казват Абу Мухаммад, и Абу Яхия беше. По времето, когато не беше мусулманин, то беше слуга, беше роб и беше продаден в Мека. Той беше роб на Удва бин Азван, Уме Аммар, Хузайя за него беше роб, беше приятел на Бану Зухра. Той беше в първите мусулмани, които приеха исляма на 6-то място и беше от тези хора, които показваха, че те станаха мусулмани и имаха много проблеми и изпитания. Хазрат Хубаб, когато пророк се отиде в Дари Аркам, преди това той прие исляма. Муджахид каза, че най-първо онези хора, които приеха исляма по ръката на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и показаха, че те са мусулмани, тези Хазрат Абу Бакър, Хазрат Абу Бакър, Хазрат Хабаб, Хазрат Сухейб, Хазрат Билал, Хазрат Аммар и Хазрат Сумайя, майка на Хазрат Аммар. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям Бог на неговия чичо заради Абу Талиб, той беше защитен и Абу Бакър на него помогнаха неговия народ. Този човек пише на един особен начин. Това трябва да е важно нещо, което той не може да помни да пише, че въпреки това, че чичо Абу Талиб да защита на него, пророк саллаллаху алейхи ва саллям самия той от неверниците на Мека имаше много проблеми от тях и нито имаше спокойствие за Абу Бакър. Историята показва, много жестоки неща вършиха с Абу Бакър. Хазрат Абу Талиб също имаше проблеми.
изпитания. И другите хора, Саши Елиазър, той пише, те са защитавани, но, както ви казах, той само мисли така, че стана така, но историята показаха, че нито пророк Сасалам беше защитан, нито Абу Бакър. И след това той пише и разказвайки тази тема, тези бяха двама защитани, но освен тях, другите хора имаха железни ризи и те бяха хвърлени в топлината на слънцето и те така прекарваха време. Хабаб имаше много търпение и куфарите, както искаха него, той не отказа от исляма. Те сложиха топли камени на неговата гръб и до толкова, че неговата кожа беше разделена от тялото му. Кожата му беше разделена. Аз Хабаб за него една има случка. Когато тогава стана, когато умър при исляма, и разказвайки тази тема, Мирза Башир Амсай в неговата книга Сират Хатман Набиин така пише, че след няколко дни, когато Хамза при исляма, че Бог дал една блага вест на мусулманите друга. Аз Умар, който беше от строгите врагове на мусулмани, той стана мусулманин. И той така при исляма, който е много интересна тема. И много хора слушаха тази случка и четоха, но искам да разказвам тази, който Мирза Башир Сайб пише. Аз Умар беше много строг, но за враждебността на исляма той беше много строг срещу исляма преди да стане мусулманин. Умар на бедни и слаби мусулмани, заради това, че те приеха исляма, даваше много проблеми на тях. Но когато той беше изморен да ги даде проблеми и не гледа, че те ще отказват от религията си, тогава той мисли, че трябва да убие на основателят на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, да него да убие. Мислейки това, той извадейки сабията се изляза от дома си и започна да търси на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. По пътя един човек гледа на него, че той има сабия в ръцете си, пита Умар, къде отиваш? Умар говори, че на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям искам да убивам на него. Той каза, че дали ти убивайки на Мухаммад ще бъде защитен от Бани Абду Манаф. Първо гледай дома си. Това е зет и сестра са мусулмани. Умар веднага се върна и отиде към сестра си в неговата къща Фатма. Когато приближава до къща, вътре слуша, че някой рецитира Коран, който Хубаб бин Арад четеше. Умар когато слуша него, той беше по-ядосен, влиза бързо в къщата, но слушайки, че някой влиза, Хубаб се беше скрит някъде и Фатма скрива и листа на Корана някъде. Умар влиза и на висок глас каза, че аз слушах, че вие отказахте от религията си. Казвайки това, той на Саид бин Зайд. Фатма приближава да пази мъжа си. Тя беше ранена, но тогава Фатма каза, да, ние сме мусулмани. Ти каквото искаш да правиш, ние няма да оставим исляма. Аз Умар беше много строг човек, но в сърцето имаше обич
и мекостта понякога показваше това, не знам. Сестрата му, когато слуша, той гледа на нея, че имаше кръв на нейното лице. Гледайки това, това действа на сърцето на Умар. Се мълчайки няколко време каза на сестра си, че покажи на мен този Коран, който вие рецитирате. Фатима каза, няма да ти покажа така, защото ти ще унищожаваш тези листа. Умар отговори, не, няма да правя така, покажи на мен. Аз ще се върна на теб. Фатима каза, че ти си не си чист. И тогава тук може да докоснеш на кунагара, когато си чист. Първо измий се, капай се, след това те ще ти покажа. Мирза Башир се пише, че тя искаше това, че когато той ще измие, той ще стане спокоен. И тогава той ще мисли правилно. Когато той се капи, Фатима, извадейки лица на Корана, показва на него. Той когато гледа, то глава Таха, първите стихове бяха, аз Умар започва да чете тези стихове и една дума влизаше в неговото сърце. Показваше, действаше на него, четейки, когато Умар пристигна до този стих. पढ़ते पढ़ते जब हज़रत उमर इस आयत पर पहुंचे कि इन्ननी अनल्लाह ला इलाहा इल्ला अना फाबुदनी व अकीमिस सलात लिज़िक्री इन्ननी अनल्लाह ला इलाहा इल्ला अना फाबुदनी Аз съм единствения повелител на светове. Няма друг, на когото да се молите. Трябва само да служите пред мен и винаги да се молите пред мен. Вижте, ще дойде крайно време, но ние не показваме това време, че всеки човек да има награда за това, което той е вършил. Когато Умар чете този стих, неговите очи бяха отворени и неговата добрина съживи. Той каза, че колко е хубаво са тези думи. Хубав, кога слуша тези думи, той излиза навън и благодари на Бога. И каза, че това е молитвата на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, защото кълня с името на Бога. И вечера аз слушах, той се молеше, че о моя Бог, и Умар бин Хаттаб или Амр бин Хашам, че Абу Джахл, един от двама да стане мусулман. И Умар, това беше много трудно време, че четейки тези стихове да седне там и знаейки мястото на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, каза, че покажи къде е Мухаммад, къде е той. Умар каза на Хабаб, но така той показваше, че сабията беше в неговото ръце. Той не мисли, че сложи тази сабия, но беше открита сабия в неговото ръце. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям по това време беше в Дария Аркам. Явеше, че тогава Хабаб показва на него мястото на Дария Аркам. Умар отиде там и на вратата той последователи гледаха, че Умар има навън и има сабия в ръцете си и
но пророк съм каза на последователите, отворете вратата. И Хамза каза, Хамза беше там, че отворете вратата. Ако е дошъл с добро намерение, ако няма добро намерение, тогава не се има това, че се убия на него с неговата сабия. Отвориха вратата. Умар, вземайки сабия, влиза вътре, гледайки на него, пророк напредва и взе риза на Умар и каза, че Умар, защо си дошъл? Гледам, че ти си не за това, че Бог да наказва на теб. Пророк съм каза, че аз гледам, че ти си не направен, не създаден за наказанието на Бога. Умар каза, че ме пророк, аз съм дошъл да стана мусулманин. Пророк саллаллаху, когато слуша тези думи, с висок глас, с радостта каза Аллаху Акбар. И така последователно с толкова висок глас каза Аллаху Акбар, че в целия Мека пристигна техния глас. Хазрат Хубаб каза, че ние на пророка саллаллаху показахме, че ние имаме проблеми. Пророк саллаллаху беше седнал до Каба на чаршафа си. Ние казахме, че вие няма да търсите помощ за нас. Дали пророк саллаллаху да не се молите за нас на Бога, за тези проблеми да изчезнат? Пророк саллаллаху каза, преди вас, които бяха от тях един човек, и копиха земята и хвърлиха живо на него вътре и след това докараха и поставиха на неговата глава и правиха две части на този човек. Но той беше твърд на своята религия и с лезни неща извадиха месата им от телата им, но те бяха твърди на своята религия. След това пророк каза, кълня се името на Бога, Бог ще изпълни тази работа, докато че моята мисия ще избъдва. Тази мисия, за която съм дошъл, това ще избъдва. Лесно време ще дойде, докато един човек ще язди от Сана до Хазремаут, ще пътува. Сана и Хазремаут са две градове на Йемен. В двете места има 216 мили разстояние. Но пророк каза, че той ще пътува, че той ще има страх само от Бога. Или каза, че той ще има страх само от животни да нападне на техните овца, а не от хората. Това пише в Бухари. На друго място така пише тази традиция. Хазрат Хубаб каза, че аз отидох при Калам, той лежеше под едно дърво и неговата ръка беше под неговата глава. Аз казах на нашия пророк, дали вие няма да се молите за нас срещу този народ, който ще се обърнат на нашата религия. Пророк не гледа на мен 3 пъти. 3 пъти аз казах и той не гледаше към мен. 3 път той седна и каза, о хората, да се боите от Бога и да имате търпение. Кълня се името на Бога. Преди вас има такива вярващи, че поставяйки лязо над техните глави, режиха на две, но те бяха твърди на своята религия. Да се боите от Бога. Бог ще отвори вашите пътища и ще помогне на вас. Хубаб каза, че аз работех с излязъл и Айс бин Вайл и трябваше да върна неговия заем. Той дойде, аз му казах да се върне моя заем. Той каза, няма да ти върна моите пари, докато да отказваш на Мухаммад. Да зовеш,
че аз излизам от байт на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, когато няма да отказваш от Мухаммад, аз няма да се върна твоите пари. Аз Хабаб казах на него, че аз няма да отказвам на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, докато ти да умреш и пас да имаш живот. И не стане никога аз да отказвам. Тогава той каза, той също дал отговор така, че когато пак ще имам живот и пари и деца, ще отида пари, тогава ще се върнат твоите пари. Това той каза, няма да върнат твоите пари. Хабаб каза, за него беше тези тихове. जाऊंगा तो अपने माल और औलाद के पास आऊंगा, उस वक्त तेरा कर्ज अदा कर दूंगा. उसने भी कह दिया मैंने तो नहीं देना. बस ख्वाब कहते हैं कि इसी के बारे में ये आयत नाजिल हुई कि अफर आयत लजी कफर बे आयातना वक़ाला लऊतयन्ना मालम व वलदा अतला अलगैबा अमितखज़ा इंदर रहमाने आहदा. Дали ти гледаш на онзи човек, който отказва нашите знаци и каза, че наистина много пари и много синове ще имам. Дали той знае невидимите неща или има обещание от милосърдния Бог? Няма да стане така. Ние ще пазим неговите думи и той ще има дълго наказание. Това, което той казва, тези неща ние ще имаме, той самия ще дойде пред нас. Хабаб работеше желязо и правеше саби. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям много обичаше на него и отиваше при него. И който ти владетелия на нея, когато имаше, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям дава пари Хабаб, тя оставяше топло желязо на глава на Хабаб. То топло желязо хвалеше главата на Хабаб. Хабаб каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, о мой Бог, помага и на Хабаб. Резултат това излиза, че владетелка Мафедат Рази беше Умеймар. Тя има болест в главата си. Тя викаше като кучета. Казаха, че топло желязо да поставиш на главата си. Тогава Хабаб поставяше топло желязо на нейната глава. Тя имаше проблеми и Хабаб поставяше топло желязо на нейната глава. Абу Лейла каза, че Хабаб дойде при Умар. Умар каза, че приближавай до мен, освен Амар бин Ясир, защото ти си най-уважаният в това събрание. Хабаб показваше на гърба си, който той имаше знаци, когато нараниха негото тяло неверниците. На друго място има традиция. Шаби каза, че Хабаб Умар бин Хаттаб пред него дойде. Хабаб каза на Хабаб, приближавай до мен на земята, че той е най-уважаваният човек в това събрание. Хабаб каза, че Амирул Муъминин, кой е този човек? Умар каза, Билал. Хабаб каза на Умар, о Амирул Муъминин, че той не е по-велик от мен, защото Билал, когато беше при неверниците, някой помагаше на него, на когото Бог пазеше на него. Но за мен никой не беше помощник, който пази на мен.
един ден аз гледах на себе си така, че хората взеха на мен и те гариха огън, хвърлиха в огня на мен. А Хубаб каза, беше един така, те в такава време беше, че хората взеха на мен и изгариха огън и хвърлиха на мен в огня. И когато топлите в огня, един човек постави своята, хвърлиха на мен на огня и един човек постави своя крака на телото ми. Тогава гърба ми беше, който изгаси този огън. Това той постави от гърба си, показва той от гърба си на хората, че това беше като бял, и защото неговото тяло беше ранен и с тези рани и топ огън беше огасен. На Умар бин Хаттаб един ден пита на Хазрат Хубаб. Хубаб каза, отговори Амирул Муминин, гледайте гърба ми. Когато Умар гледа гърба му и тогава каза, аз не гледах такъв гръб. Хубаб каза, че изгариха огня и хвърлиха на мен в огня и нищо не изгаси се този огън, освен гърба ми. Муслим Мауд разилата таала анху, Хазрат Хубаб каза, така пише, че трябва да помним, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, вярвайки в него, онези хора, които най-повече имаха проблемите, бяха роби. Хубаб бин Ал-Арад беше един роб, който работеше желязо, и в началните дни той вярва в пророка саллалаху алейхи ва саллям. Хората много дадоха проблеми на него, че извадейки огън и лежиха на него, на земята, на огъня на него, и поставиха камъни на неговите гърди. И хората, които имаха пари да се върнат пари на него, те отказаха това. Но въпреки че той имаше проблеми за пари и живота, за една минута той не отказа от исляма и беше твърд на вярата си. И тези знаци на гърба му бяха до крайно време на неговия живот. Когато Умар беше владетел, халиф, той разказа своите проблеми. И Умар каза, покажи на мен гърба си. Когато той показва своя гръб, на целия гръб беше такива бели знаци, като има болест. Муслим Мауд разилата таала анху на друго място каза, че един път в началното време стана мусулман Хубаб, когато хората гледаха неговия гръб, че неговото тяло не е като хората, и като животните има. Те притесняваха и питаха, каква болест имаш? Хубаб се усмихна и каза, тази не е болест. Това е съпомен за тогавашното време, когато в началното време в улиците на мусулмани на Мека на мусулманите хвърлиха на камъни и на огня. Заради тези проблеми моя гръб стана така. И в началното време тези хора, които станаха мусулманите, бяха бедни и бяха роби. И приеха исляма, тези проблеми, които те имаха, и ние слушахме неговите случки за Хубаб. Някога хвърлиха на огня, някога нахвърлиха на камъни. И той имаше тези проблеми. Когато имаше развитие за исляма, как Бог е дал награда на него и как дал място в светския живот. Разказвайки това на едно място, Муслим Мауд
каза, че Умар в времето на хилафът отиде в Мека и големите хора на град, които бяха известните семейства, дойдоха при него. Те мислиха, че Умар знае за нашите семейства и сега, когато той е глава, владетел, той ще уважава на нашите семейства. И ние ще имаме това уважение, което преди имахме. Те дойдоха, те започнаха да говорят с него. Те говориха, че Умар в неговото събрание дойде с Билал и след това малко Хубаб дойде и така. И първите роби, които вярваха в началното време на исляма, те един след друг дойдоха. Те бяха онези хора, които тези големите хора, на тях бяха роби, тези хора, които младите хора, които седнаха там, те бяха роби на техните прадядовци. Когато те бяха роби, тогава, в когато имаха сила, те бяха жестоки с тях. Аз Умар на всеки роб, когато дойде и посрещна на него, когато Билал и Хубаб, които идваха в събранието, влязоха вътре и първите вярващи дойдоха, роби също дойдоха, когато влязоха в събранието. Аз Умар се посреща се с тях с много добър начин. Той пише, на всеки роб, когато дойде Умар посрещна каза, на главите на Мека каза, че вие малко отдалечавате от мен тези хора, които влязоха при Умар. Той тези глава, че дайте място на тези хора да приближават до мен. Докато тези младите глави, които дойдоха на срещната на мусулман на Умар, те пристигнаха до вратата. В това време нямаха големите хали, беше една малка стая и те всичките не можаха да седнат до там. Те когато пристигнаха до обувките, те гледаха с очите си, че как един след другия мусулман роб дойде и заповядваха на тях, че те да дадат място на тях, те да седат. И така Бог прави такава нещо, че много такива мусулмани дойдоха, които бяха роби в началото на мусулмани. Само един път те дадат място, те няма да чувстват това нещо, но много пъти, когато те дадоха място за това, те излязоха от стаята, те говориха с един на друг, те вижте, че какво унижение имаме днес, че един роб дойде и ние дадоха място на него, докато ние пристигнахме до обувките. Тогава един млад човек каза, че кой има Умар или нашите дядовци. Ако си мислите, че Умар няма грешка, това беше грешката на нашите дядовци, който ние имаме унижение днес. Когато Бог изпрати своя пророк, нашите дядовци отказаха, но тези роби приеха на него. И имаха много проблеми и изпитания. И бяха радостни. Ако днес в това събрание имаме унижение, това не е грешка на Умар, това грешката е наша. Слушайки тези думи, другите каза, че ние вярваме, това беше грешка на нашите дядовци. Но дали ние как да чистим този знак на унижение? Това те говориха, че как така трябва да питаме Умар, че какво да правим. Тогава отидоха при Умар и казаха, че днес каквото стана с нас, че вие гледате това
И ние също гледахме. Аз Умар каза, че прощавайте. Аз нямах друго възможност, защото те бяха онези хора, които имаха уважение, които бяха уважение при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Защото те имаха много уважение при пророка саллаллаху алейхи ва саллям в неговото събрание. Те казаха, да, ние знаем, че това е нашата грешка. Но има начин ние да премахваме това унижение. Муслимът каза, че ние не може да мислим. Много трудно е да мислим, че тези глави на Мека, че те колко имаха сила в Мека, но Умар знаеше, че те имаха тези семейства. Той беше роден, Умар беше роден в Мека и там той порасна за това. Умар знаеше, че тези млади те хора, които са техните дядуси, колко уважавани бяха в Мека. Той знаеше, че те имаха много сила в Мека, когато тези момчета казаха това. Умар гледа всичките случки пред неговите очи. Това той започва да плаче. Той нищо не каза, само той показва на Севет, че там в Сирия има битки за исляма. Ако участвате там тези битки, може би, че вие да дадете отговор за тези думи. И те останаха там и започнаха, приготвяха да участват в тези битки. В историята пише, че те всички станаха мъченици в тези битки. И така, те пречистиха знаците на унижение от семействата си, че трябва да даде човек ятви, който в началото дадоха ятви, те имаха уважение. И ако искат да премахнат тези знаци за унижение, те само с ятви могат да станат. Хубаб бин Арад преселва в Медина и те останаха при Кулсум бин Хизам. Кулсум до смъртта му останаха при него. Кулсум преди пророк Сърсън да излиза за Бадър, той почина. След това той дойдоха при Саад бин Убада, там останаха. Докато в 5 хиджри Бану Креза беше победен. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Хабаб и Хараш бин Сима беше не свободен роб. Атамин ги прави събратия. И каза, Хабаб беше събратия с Джабър бин Атик. Алама ибн Абдул Барк каза, че първата традиция по-правилна. Хабаб битката Бадър, Ухуд и Хандак. Той участва в всичките битки с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Абу Халид каза, че един ден седна в джамията, Хабаб дойде и мъчеливо седна. Хората казаха, че вашите приятели се събираха при вас, че вие да разказвате нещо на тях или да заповядвате на тях нещо. Хабаб каза, как да заповядвам на вас, да не стане така и аз да ги заповядвам това, което аз не върша. И толкова той имаше страх от Бога. Аз Абдулла бин Хабаб от баща си каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям един път води молитва и дълга молитва беше. Хората казаха, че он нашия пророк днес таза водихте такава молитва, преди никога не водихте такава молитва. Пророк саллаллаху каза, че имах страх. Исках 3 неща от Бога. Бог дал на мен 2 и един спира да даде. Аз исках от Бога, че да не даде глад на моя народ. Бог дал на мен, че враговете да не победават на моите от другите хора на моя народ. Че това Бог е дал на мен, като мусулманите с благословението на Бога. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговия народ
е непобеден до сега. И казаха, че аз исках на моя Бог, че моя народ да нямат кафги, да не скарат помежду си. Бог не е дал това на мен. И сега гледаме групи хора и казват един на друг неверси. Тарик каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям в една от хората на някои хора на последователи на пророка отидох при Хуба и каза, Абдулла, да се радвай, че ти отиваш на Хозе Косър при своя брат. Хуба каза, вие разказват тези братия, които са починали и те нямаха нищо. И ние останахме тук, докато че от света това имахме, за което имаме страх, че това е награда за нашите жертви. Това беше дълго време болен. Харса бин Музарриф каза, че аз отидох при Хабаб да се срещна с него. Той имаше на 7 месеца на тялото. Лекуваха на него. Той каза, че аз не слушах на пророка саллалаху алейхи ва саллям, че някой да иска да има смърт. Той имаше толкова болка, че аз исках смърт. Докараха неговия кефен. Той започва да плаче. Тогава той каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям неговия чичо Хамза имаше един чаршаф за кефен. Ако оставиха неговите крака, главата беше гола. И когато главата прикриха, и неговите крака станаха голи, докато те хвърлиха исър трева на краката му. Аз на него пророк саллалаху гледах на него, че аз имах само един динар, нито имах един динар, нито един дирхам, когато приех исляма. И сега какво има? Каза, сега има 40 000 дирхам в моята къща. Имам страх, че Бог е дал на нас награда в този свят. А Хубаб каза, че ние с пророка саллалаху алейхи ва саллям приселихме, ние искахме радостта на Бога. И Бог наградава на нас. Има и тези хора, които починаха, и те не ядуха нищо от награда си. Мусаб бин Умер и такива са, които имаха плодове, и те вземат тези плодове в своя живот. Аз Мусаб стана мъченик в битката Охад. Ние имахме само един чаршаф. Когато прикрихме неговата глава, краката му бяха голи. И когато покрихме неговите крака, неговата глава беше гола. Тогава пророк саллалаху каза, че трябва да покриваме неговата глава с чаршаф, и хвърлихме трева на неговите крака. Зайд каза, че дойдохме с Али, когато той се върнеше от Сифин след битката. Той пристигна до Куфа, вратата на Куфа, като гледа, че надясно ми 7 гробове има. Пита, кои са тези хора в гробове? Хората казаха, че Амир Мумин, че след когато ви излязох за Сифин, Хубаб беше починал. Той завещава, че извън Куфа да погреба на него. Хората погребаха на хората в своите къщи. Когато гледаха на Хубаб, че той защитава да бъде погребан извън града, това хората погребваха на другите хора там. Настали каза, че той при исляма и починявайки да преселили, един муджахид имаше много проблеми за тялото. Онзи хора, които върши добрини, Бог награждава на него. Той беше болен за дълго време и каза, Настали, че онзи човек, който върши добрини, Бог награждава на него. Настали отидох при тези доброве и каза, че Бог да бъде мирен с вас, о хората, които бяхте вярващи. Вие отидохте преди нас и ние наскоро ще се срещнем с вас. О Бог, прощавай на нас и на тях, и прощавай на нас и на тях. Благовест е за онзи човек,
който помни следващия живот и да върши добрини и да не харчи немислейки и Бог да е радостен от него. Аз дали така се моли там. Хубаб 37 хиджри почина, когато той беше 73 годишен. ان قبروں کے نزدیک گئے اور کہا تم پر سلامتی ہو اے رہنے والو جو مومن اور مسلمان ہو تم آگے جا کر ہمارے لیے سامان کرنے والے ہو اور ہم تمہارے پیچھے انقریب تم سے ملنے والے ہیں اے اللہ ہمیں اور انہیں بخش دے اور اپنے عفو کے ذریعے ہم سے اور ان سے درگزر کر خوشخبری ہو اس شخص کو جو آخرت کو یاد کرے اور حساب کے لیے عمل کرے اور جو اس کی ضرورت کو پوری کرنے والی چیز ہو وہ اس پر قناعت کرے اور اللہ عز و جل کو راضی رکھے. یہ حضرت علی نے وہاں دعا کی. حضرت خباب کی وفات 37 ہجری میں 73 برس کی عمر میں ہوئی تھی. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.